Добро утро с Посветил нас в 9 сутринта. Нова заповед на министъра на здравеопазването определя от днес. Хората над 65 години ще могат да пазаруват в магазин или в аптека само сутринта между 8 и 10 часа. През този отрязък от време в търговските обекти няма да бъдат допускани по-млади клиенти. Учебните занятия за учениците от 5 до 12 клас в областите с достигната 14-дневна заболеваемост над 120 на 100 000 души население и 15% отсъстващи по причини, свързани с появата на симптоми на COVID-19. В София гимназистите ще продължат онлайн обучението си до 27 ноември. Децата от 6 и 7 клас също излизат на дистанционно обучение. Мярката се въвежда от утре. Преустановява се присъственият учебен процес и във висшите училища с изключение на практическите упражнения по клинични дисциплини. Всички заведения за хранене и развлечения могат да работят само в часовете между 6 и 23 часа и 30 минути. През останалите часове на денонощието се допускат само доставки по домовете. Преустановява се провеждането на планов прием и планова оперативна дейност в лечебните заведения за болнична медицинска помощ и комплексните онкологични центрове, освен някои изключения като дейностите, свързани с трансплантация на органи и лечението на онкологични заболявания. 3945 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 10830 PCR теста. В болница са настанени 4788 души. Това означава, че положителните проби са 36,4 на 100 от всички изследвани. През изминалото денонощие са излекувани 915 пациенти, починали са 47. България има имунитет към икономическата криза. Това заяви в студиото на Денят започва икономическият министър Лъчезар Борисов. По думите му, държавата ни се справя и имаме много силни буфери, за да реагираме на кризисната ситуация. Министърът каза още, че мерките, които правителството предвижда, ще се развиват в геометрична прогресия. Министерство на икономиката ще инвестира още 330 милиона по наличните процедури, които вече оценява и ще бъдат обявени. Това ще бъде по процедурата за средни предприятия, около 200 милиона ще стигнат до българската икономика. По процедурата, която договорихме успоредно с бизнес и с синдикати, още 68 милиона за наддоговаряне за процедурата за производствен капацитет. Отделно всички други процедури. И в тези няколко седмици до края на годината ние ще инвестираме още 330 милиона лева в икономиката. COVID-отделението в инфекциозна болница е пълно. За да се приеме някой, трябва да се изпише някой. Това посочи доцент Атанас Мангаров. Мисля, че следва да се облекчат някои от наложените от здравната каса процедури по изписване на болните, просто за да имаме повече място за маневриране. Всички тези неща, които са в клиничните пътеки, са хубави, но те в значителна степен водят до излишно задържане на болни, които могат да бъдат изписани. Но когато такива болни не се изпишат по правилата на клиничните пътеки, по правилата на здравната каса, съответно касата не плаща това, което се полага. От света. Първа публична проява на Доналд Тръмп от събота насам. Президентът на Съединените щати се появи на събитие за Деня на ветераните в Арлингтън, щата Вирджиния. Избрани за негов наследник Джо Байден също отдаде почет, но в Филаделфия, щата Пенсилвания. Тръмп продължава да не признава победата на Байден. Щабът му настоява за повторно броене на гласовете в няколко щата. Ръчно броене беше разпоредено в Джорджия. Разликата в гласовете между двамата кандидати там е едва 14 000. Но дори без подкрепата на електорите от този щат Байден печели, показват изчисленията. Демократът междувременно обяви свой бивш съветник за бъдещ началник на кабинета на Белия дом. Това е Рон Клейн, яростен критик на Тръмп заради действията му срещу корона кризата. Клейн е бивш координатор за борба с ебола, а сега се занимава с проблеми, свързани с COVID-19. И накрая нещо любопитно. Лошо изпълнена реставрация остава незабелязана цяло десетилетие. След ремонта, скулптура на емблематична сграда изглежда по начин, който няма нищо общо с оригинала. Въпросът е, че никой от местните жители не забелязва гафа близо 10 години. Случаят е в испанския град Паленсия, разположен в автономната общност Кастилия и Леон.
Променената фигура украсява 100-годишна сграда на централната улица, която днес е собственост на финансова институция. Едва след като художник пуска актуални снимки в социалните мрежи, жителите на Паленсия вдигат поглед и започват да изразяват изумлението си. Новините в развитие следете на сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение.